След малко сладки приказки, практически съвети как се съблазняват красиви жени. В следващите минути ще бъдем изключително полезни, най-вече на силния пол. Защо? Всеки от нас има нужда да съблазнява и да бъде съблазняван. Да, но все повече дами се оплакват, че мъжете се държат все по-глупаво и арогантно и не знаят как или се страхуват да привлекат вниманието им. Спокойно. Решение на проблема вече има. На 15 ноември тази година се организира безплатен семинар за хора, търсещи личностно развитие и житейски успехи в личен план. Темата е как да съблазняват красиви жени с лекота. Тук при мен вече са Боян Москов и Стойчо Бозуков, инструктори, които вече 3 години обучават мъжете как да се държат с жените, как да придобият увереност и социални умения. Нали, абсолютно безплатно. Тук е и ученика. Значи, моля ви да се представите всеки един от вас. Аз съм Боян Москов. Боян Москов. Да, това е Стойчо и това е Наско, един от последните ни ученици. Добре, нека да започнем сега от там. Има ли въобще някаква формула за това как се свалят красиви жени? Ако я има, сега е момента да я кажете тук в ефир. Значи, формула конкретна няма. Няма как да важи една и съща формула за всички жени или за всички хора, това е ясно. Има така наречена, по-скоро като матрица, това е което ние преподаваме. Това е нашия модел на съблазняване, така се нарича, в който има определени стъпки, но основното е да извадим от всеки един мъж този натуралния ловец в него и индивидуални качества, естествено. Затова ние залагаме изцяло на натурални подходи. Сега ще ми кажете конкретни практически примери за тези натурални подходи, но искам да разбера кои са методите, чрез които ги обучавате хората, които идват на семинар. Значи, правим семинари под формата на лекции, какъвто ще е сега на 15 ноември. Освен това, по-интересното е, имаме практически курсове, които продължават 2 дни, уикенд да се провеждат обикновено, събота и неделя, и се развиват изцяло сред реални ситуации в центъра на София, по улици, молове и така нататък, където мъжете могат да заговарят непознати жени, да се запознават с тях и да тренират комуникационните си умения. Колко време трябва на един мъж да се научи как да се свалят красиви жени? Това е доста относително до човек, да. Но това, което ние даваме за тези 2 дни е по-скоро ние показваме каква е посоката, в която трябва да върви човек, и му даваме този първия шут отзад, нали, както се казва, тласък. Вече той сам трябва да извърви пътя нататък. Може би Наско сега да ми каже добър шут ли ти даваха на теб, за да извървиш пътя до тук и как се справяше преди, как се справяш вече след като си бил на семинар? Определено. С свалките, с красивите жени. Свалки специално за себе си не би го нарекал по този начин. По-скоро аз възприемам всичко това като вид общуване. Точно това и на мен ми липсваше. Аз съм завършил медицина точно преди 2 седмици. Чисто. Благодаря. И ежедневието ми минаваше много монотонно. Тоест от университета, прибирам се вкъщи, трябва да уча. От ученето отново в университета. Тоест по правило нови запознанства почти нямаш. Точно това ми липсваше. Комуникацията с нежния пол. Записах се при тях на обучение. В началото беше много трудно наистина. Не е лесно да излезеш от зоната си на комфорт. Не е лесно да пожелаеш, когато видиш някой нов човек, да се запознаеш с него. Какво ти липсваше на теб? Значи време е ясно, бил си от университета вкъщи и обратно. Може би самоувереност ли, някакъв вид комплекси ли ти пречиха? Какво е онова, което спира мъжът да направи първата крачка и да се запознае с една жена? Основното според мен е страха от това да бъдеш отхвърлен. Това е основният страх, който стои като една бариера, като една пречка, примерно да се запознаваме с който и да не става въпрос само с жените. Момчетата в началото на самото обучение има теоретична част, в която се започва точно с това, с изваждане наяве на ирационалните убеждения, които са относно секса, относно междуличностните взаимоотношения, относно любовта. След това се дава един пряк модел как в действително стоят нещата,
След това идва и самата теоретична част, в която те в началото ти показват как правилно, самоуверено да заговориш една жена, как да продължиш самия разговор, евентуално как да продължиш срещата в една по-благоприятна обстановка. Добре, как приложи практически ти това, което научи? В смисъл, как ти се получиха нещата? В момента имаш ли приятелка? В момента нямам приятелка. Работиш ли по въпроса и да. как? Точно тук трябва да кажем, че по принцип хората, които ходят на такива обучения, имат две цели. Една част от тях желаят да имат по-скоро моментни флиртове, докато други желаят да имат да приложат знанията си в изграждането на една дълготрайна хармонична връзка. За мен лично аз съм от втория тип. И според мен много е важно правилно да си подбереш партньора. А това става чрез запознанството с много хора, опознаването на много различни характери, докато разбереш кой всъщност е за теб. Добре, нека тогава да задам един такъв директен въпрос. С какво да заменят мъжете онези недействащи физически комплименти, ако мога така да ги нарека, и сега ще цитирам: страшно си красива, очите ти са като езера, кой знае колко мъже си удавила в тях и тем подобни, което е абсолютно безумно като подход за запознанство с една жена. Много мъже го практикуват и не им се получават нещата. С какво да го заменят? Значи има проучване, което показва, че 75% от жените най-много обичат да биват заговаряни чрез комплимент. Тоест, може би е много важно какъв ще бъде този абсолютно. комплимент. Как ще Най-важно бъде е комплимента да е искрен, да го казваш искрено и да е максимално уникален. Имам предвид не толкова, очите ти са езера, както ти каза. Може да е съвсем прост, може да имаш страшно секси походка, от което вече да продължиш разговора. Ако това се случва на улицата, естествено, има различни ситуации. Добре ама пак имаш много секси походка, пак част от физическите комплименти, така или иначе. Някакви други начини да дадем сега някакви полезни. Как мога аз да знам нещо друго за теб, освен физическите ти качества, като не те познавам? Добре, съгласна съм, но трябва да бъдеш достатъчно гениален и да експериментираш. Нещо друго ще ти хрумне, но... Не, значи това, което ние преподаваме и със сигурност работи, поне вече трета година работи, при нас и нашите ученици, е това да ги учим да бъдат максимално искрени и директни в намеренията си. Тоест, едва ли ти се е случвало на улицата да те спре мъж и да ти направи комплимент, да иска да се запознае с теб. На тебе може и да ти се е случвало. Чакай сега, остави мене, говорим по принцип. Но по принцип, да, това много рядко се случва. Дори повечето жени, които сме заговаряли ние, наши ученици, казват, че точно това ги е впечатлило, смелостта да дойде някой и да каже в очите ти, че те харесва просто. Как се взима телефонен номер с лекота? Стоешчо може да отговори. И телефонен номер с лекота се взима лесно. Как? Кажи ми как. В смисъл, дай да дадем полезни съвети на мъжете, които ни гледат в момента и имат проблем с комуникацията. Първо, един мъж, преди да взема телефона, той трябва да прецени дали наистина конкретното момиче си заслужава. Преценил и иска да вземе нейния телефон. Следващата стъпка коя е? Следващата стъпка е да си извади телефона, да го подаде в ръката на конкретното момиче и да я помоли да си запише номер. Толкова директно? Да. Може ли да отблъсне по някакъв начин? Сигурно сте, че това действа. 100%, да. Ако на мен така някой ми подаде телефона си, определено телефона му се изхвърчи далеч. Ако ти кажа здрасти, запиши си телефона, няма да стане със сигурност. По-важно е преди да ти поискам телефона, какво се е случило. Преди това все пак си изградил връзка с момичето. Това питам. Точно, на първа среща ли искаш телефона, на втора, на трета, кога? В мига на виждането, за да видиш все пак друг път момичето, ти можеш да я заведеш моментно на кафе, а можеш и да й вземеш телефонния номер в зависимост от конкретната ситуация. Дали има време момичето да изпие кафе с теб или може би бърза и искаш да размените контакти и да се видите отново. Важно е начинът, по който ще подходиш също. Разбира се. Абсолютно. Думите, които ще използваш, да бъдеш максимално толерантен, съответно да направиш впечатление. Поне аз така си мисля. Не е нужно да правиш впечатление. Нужно е просто да изразяваш себе си.
Не е нужно да впечатляваш никой, тъй като това, което ние учим, също е една от основите на нашите изкуства, ако мога да го нарека, или наука за някой. Това е проактивното поведение. Може би си запозната с него, но то те учи да не се влияеш от външни фактори. Да бъдеш и странични хора, абсолютно. Разбирам, добре. Просто да се изразяваш. В финал на нашия разговор ми кажете какво полезно ще научат дамите на този семинар, защото те също присъстват, не е само за мъже, нали така? Да, естествено, дамите ще научат някои мъжки тайни. Също ще се запознаят с готини хора, със сигурност. Т.е. начин за създаване на социални контакти. Абсолютно, Семинар, освен да научиш някакви полезни за жените и за мъжете неща. Добре, благодаря ви. Аз проявявам интерес към този семинар. Ще видим какво ще се случи. Добре, аз искам една малка вметка да направя, че това нещо, което ние правим, акцента не е само да се запознаваш с непознати жени и да сваляш жени постоянно. А акцента е по-скоро всеки един мъж да развива себе си по този начин, да открие най-доброто си аз. Разбирам. Добре, нямаме повече време, за съжаление. Да. Благодаря ви. За финал искам обаче аз да цитирам американският мислител и писател Ралф Емерсън, който казва: винаги прави това, което те е страх да правиш. Мъже, всичко е във вашите ръце, дързайте. Това беше всичко от днес. Останете с TV7 и Баркод. С вас ще се видим утре сутрин. Приятно емоционален ден от мен.